Неочакване измама. От книгата Му на Перица Георгиев Кано. Не очаквайте. Откажете всяко очакване. Нищо не се знае. Бъдете отворени да изживявате тук и сега. Каквото даде съществуването, това. Ако вали, нека вали. Ако не вали, нека не вали. Ние имаме очакване и за това нямаме приемане. Външният живот не е скучен, защото нямаме вътрешен живот. Защото вътрешният живот храни външния живот. Ако нямаме вътрешен живот, ако нямаме някое по-висше изживяване, не можем да се радваме ни на храната, ни на ходенето, ни на гледането. Всичко го взимаме за даденост и не ни е важно. Умираме от скука и сме нещастни. Всичко е наред. Обаче ние сме нещастни. Външният живот не ни удовлетворява. Отиваме в Африка, Азия, на най-високия връх. Радваме се 5 минути и после пак. Снимаме да не пропуснем случайно живота. Хвани живота с фотоапарата. Не можеш да го хванеш. Фотоапаратът показва, че не го хващаш. Искаш да го хванеш с апарата, обаче животът помина. Хващаш някои неща и казваш: ето, това е. А какво? Животът се връща. Не можем да го спрем. Времето минава. Въпреки че не съществува, минава. И животът не се връща. Този живот, това тяло, всяка секунда се доближава до своя край. Родиш се и вече тръгваш да умираш.